След това имаш спиране и сягане в движение. Когато е сядане, имаш повикване. Сядане или отлягане? Отлягане. Отлягане, като известно време задържаш, ще ти кажа обърни се и извикай кучето. Само да те питам. Около 30 крачки разстояние. От тук отива, сяда, правя крачките, изчаквам се да ми кажеш, връщат се, взем и пак тръгвам от тук за лягане. Това е седнало. Да, просто взимаш кучето след това, отиваш от изходна точка. Да, като начин на средата на терена, кучето трябва да седне, съответно да легне, а ти от крайна точка да го повикаш. След това при легнало положение. А от седнало трябва да се върнеш при него, да заобиколиш кучето. Това е БХ. И то да не се изправи. Това ти е БХ. А ЦТП-то де-факто е БХ. Окей, значи започваме. Ако групата и пистолета? Групата и пистолета е след без повод, когато ходиш. И след викането, като направим групата? Да, прави се след това групата изстрел и след това е групата на това оставане на лягане с отвличане на внимание. И гърмим. Да, в легнало положение оставяме. Имаме ли 4 патрона? Да. Значи веднъж след групата и после го слагаме някъде да легне и пак гърмим. Да, легне.